Здравейте на всички! Все още не мога да си измисля някакъв така прекрасен, оригинален поздрав към всички евентуални мои почитатели, зрители и така нататък, ако въобще има такива. Не, че съм белязала някакъв невероятен успех с предния клип, но реших, че вече искам да правя нов, въпреки че бях предупредила, че няма да има такъв клип преди празниците. Но пък днеска ми дойде една идея, имам време, косата ми изглежда добре, което е едно задължително условие до направата на клип, така че нов клип ще има. Искам да ви кажа, че днес влогарите сме двама. Това сме аз и моя син Симон Мартин, който по някое време ще се появим най-вероятно в кадър, но насила едва ли ще мога да го накарам. Мамо, ще дойдеш да си покажеш на камерата? Ела. Е така, моя син. Ще кажеш ли как се казваш? Аз съм на мама сина. Как се казваш? Симон Мартин Брайчев от Сопот. Да, казва се Симон Мартин Брайчев от Сопот. Както разбрахте, много е важно да знаете, че е от Сопот, което ми праща по дяволите предния път, когато се чудех дали да ви казвам всъщност от кой град съм. Сега разбрахте от кой град съм, не че беше някаква велика тайна. Така. Та сега днес ще имаме малко прекъсвания, може би от него от време на време, но тъй като той за сега се проявява като кротък, аз имам време да си направя идеята. Така. Всъщност идеята ми днес е да направя по-малък клип, защото предния е станал цели 25 минути. Надявам се този клип да не бъде по-дълъг от 10 минути, затова ще коментирам по-малко, ще се легавя по-малко, ще смея по-малко и така нататък. Днешната идея ми е за 11-те неща, само да видя дали са 11, но 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, така. 11-те неща, от които ви е писнало да виждате във Фейсбук по време и около, преди и след Коледа. Всички вие вероятно се усещате кои са, всички вие вероятно сте поснали поне половината от тия 11 неща, но аз съм решила да си направя една бърза класация. Пак ще кажа, клипа ще бъде по-кратък. Ще се опитам и по-малко да си пипам косата, ако въобще това е възможно, въпреки че не мисля, че е възможно. Може би няма съм толкова смешна, колко предния път. Предния път хората казаха, че съм сладка и смешна. Надявам се и сега да бъда, нали, поне красива, ако не е друго. Така. 11-те неща, от които на всички ни е писнало да гледаме във Фейсбук по време и около Коледа. Така, най-вероятно на всички ви е писнало... Да. Както ви казах, ще има прекъсвания. Аз съм мънискав видеотка, който на дядо къде да му теги дъпчината. Да, това са белезници детски, но явно моето дете, като мене пацифисти, му прилича на пеперутка. Да, маме, нека сега аз да кажа, моля те. Ще има борба за внимание, усещам. Така, значи, първото нещо, от което най-вероятно на всички ви е писнало, това е питата и трапезата. Не, че моя коледен албум не почва с питата и трапезата, но това е друг въпрос. Между другото, сега сещам, нещата ще станат 12, току-що ме оцени идея друга. Така, ето сега ще я добавя даже... Така, ще си я добавя. Така. И така, значи, първото е питата и трапезата. Независимо дали вие сте правили питата или някой друг я прави, в случая аз не я правя. До сега не съм правила пита за Коледа, не знам дали мога да я направя. Но майка ми прави нашата пита. Въобще всички се скъсват да... Мамен, може по-тихо, за да се чуваме аз. Така. Моля те, маменце. Марти, моля те. Да, ще има такива моменти, съжалявам. Питата и трапезата. Почти всички са си наштракали питата и трапезата. Виждате от някакви много красиви пити, с някакви много красиви кръстове, украси и така нататък, с някакви невероятни естия и подредби, до такива трапези като нашата, които си бяха съвсем бедни, с съвсем така питата, някой знае колко украсена. Мартине, млъкни, моля те, мамо. Така, след кратко прекъсване с втория влогър, имаме уговорката за неговото по-малко включване, поне по-тихо, което, както виждате, няма никакъв ефект. Така,
Второто нещо, от което на всички ви е омръзнало, това вероятно е първото нещо, което сте започнали да виждате още от началото на декември, дори някой от края на ноември, това е коледната украса. Въобще всички, няма кой знае колко оригинални коледни украси, всички пазаруваме еднакви бокуци от левчетата от китайските магазини. Така че, освен ако не сте си направили нещо, значи адмирации на всички тези, които са си направили някакви собственоръчни, ръчно изработени играчки, такива красиви, интересни, които измисли някакъв, кой знае, някакъв по-интересен аранжимент в къщи, но повечето хора си снимаме някаква стандартна украса с китайски гирлянди, лампички и играчки от стереопор, но все пак ги има. Мартинчо, моля те, мамо, да... И така, нашия опит за тандемно водене на блог претърпя тотален крах. Имахме много творчески разминавания, така че моят син реши да се откаже от воденето преди да сме се сбили, скарали или нещо такова. Сега не мога да си оцела светлината по дяволите. Ето, може би да, може би не. Както и да е. Така, стигнахме до третото нещо, което ви е омръзнало да виждате около Коледа. Това са така наречените на здравици, нали, смисъл хората хванати с някаква бутилка с вино, с ракийка, с шампанско и така нататък, които сочат към камерата, или селфи с чашка в ръка, или това, което на мен беше по-странно, е сниманите всякакви бутилки с алкохоли. Смисъл такъв с уиски, с бейлис, с водка, с ракийка. Смисъл такъв. До сега не бях забелязвала, че Коледа е някакъв повод да си покажеш наличността от алкохолни изделия в дома. В смисъл такъв, ясно ми е, че не всички хора са семейни, имат деца, вероятно много хора се събират по-приятелски и се изпонапиват и така нататък, но някакси много ми е странно в този ден, още повече, че вижда хора, които с дни предварително качват снимки на запасите от алкохол, които вероятно ще се изпият на празника. Не, че аз съм някой трезвеник, не оставите с такова впечатление, просто някак странно ми беше на този празник да видя толкова много снимки нали, хайде на здравиците с чаша в ръка, някакси ми е по-нормално, въпреки че са ми по-типични за Нова година, отколкото за Коледа, но тия бутилки малко бяха странни, още повече видях на моята стена хора, които бяха снимали елхата с детето, с бутилките с алкохола, което вече ми беше леко странно, но нали, всеки си има вкус, всеки си знае какво иска да качи и какво не. Това, което на мен ми харесва е, че много хора им чувство, че нали, качват така снимки на Марков алкохол, едно вижте вкъщи пие Марков алкохол, не, кой знае какво да пиеш Марков алкохол вече в България, не е като нали, да трябва да отидеш до космоса да си го вземеш за да пиеш, не е като да струва милиони, така че не е кой знае какво да пиеш Марков алкохол, не го имайте за някакво велико постижение. Така. Другите снимки, от които много вероятно ви е писано, са снимките на фирмените коледни партита. Всъщност е много хубаво, че много фирми организират такива коледни партита, защото по този начин се успетява колектива, хората се разбират повече. Просто, нали, купувам за всички пити коледни украси, имаше един бол снимки от коледни партита, но за мен това са много весели снимки, защото хората се радват, нали, някакъв повод е да се нагласят. Нали, хора, с които в принцип всеки ден работиш и малко или много се работата те изнервя и така нататък, най-накрая са повод за малко усмивки. Аз си падам по коледни партита с колективи, с които се разбирам, но за съжаление в момента нямам колектив. Така. Другото, което всъщност се започна още с преди, може би, декември, това са снимките с коледната украса в града. Сега почти всеки град, дори не се сещам за такъв град, има на центъра си украсена елха, коледни украси и така нататък. И особено ако имате деца, се оказва, че нали, тъй като може аз имам дете, много голяма част от моите приятели имат малки деца. Още в 1 декември се започнаха снимките пред и зад елхата, на шейната, на дядо Коледа, до коледните лампички на центъра и така нататък. Включително ние също го откриваме това нещо и моя син го има на центъра, сниман седнал в шейната на дядо Коледа и така нататък. Не, което е нещо напълно нормално, но предполагам ви е писнало да виждате такива снимки. Другото, което е, тези снимки, за които сега ще кажа, те се появиха на 25 сутринта, въпреки че някои от тях се появиха на 24
вечерта. Нали, спорно е в България все още кога се отварят точно подаръците. Моето разбиране е, че трябва да се отворят на 25 сутринта. Нали, идеята е, че на 24 празнуваме нещо, децата си лягат през нощта, Дян Коледа идва и оставя подаръците и на сутринта на 25 те са по телхата. Видях много хора, че си отворили подаръците още на 24 вечерта. Сега всеки си има свое интерпретиране и защо не е нужно всички да празнуваме и да отбелязваме Коледа по един и същи начин. Още повече аз съм обвиняна, че следвам някакъв американски тертип, което абсолютно е така, но на мен така ми харесва. Така че, нали, вие вкъщи можете, ако искате въобще да не празнувате Коледа или да празнувате по какъвто начин искате, аз ще си разменям подаръците на американски по американски начин. Та така, това, което заля Фейсбук на 24 вечерта, на 25 сутринта са отварянето на подаръците, особено от тези семейства, които имат деца. Нали, децата рано сутрин по пижама, по телхата, разхвърлят хартийки, отварят подаръци, радват се. Аз имам сигурно над 100 такива снимки на моя син и на моята племенница. Така че аз не правя абсолютно никакво изключение и аз допринасям към коледната досада във Фейсбук. Така. Следващото нещо, което не е чак толкова срещано, но го забелязах, това обикновено при по-младите момичета, които не са се прибрали вкъщи, нали, при семейството, си празнували някъде в някой голям град, в някоя дискотека, са тоалетите, с които всички са били облечени на съответното коледно парти. Нали. Няма нищо лошо, естествено, ако една жена е красива, има какво да покаже, няма нищо лошо да се снима, да се показва, аз съм за. Дали аз нито съм толкова красива, нито съм какво толкова да покажа, нон-стоп се снимам, така че нека и моите момичета, които имат какво да покажат, да го правят, но просто имаше и доста такива снимки, забелязах. Така, другото нещо, което също взех участие в него, то започна да се появява на 24 и на 25 декември. Също това са коледните пожелания на стената във Фейсбук. Всеки се надпреварва да бъдат колкото се може по-оригинални, по-красиви. Нали, повечето хора предполагам ги копират от някъде, някои си ги измислят. Силно се съмнявам, ще ви кажа, че някой толкова ви чете статусите, които сте си публикували за Коледа, за честите Коледа на останалите си Фейсбук приятели. Още взето всеки си публикува неговия статус и после гледа кой го е харесал и кой го е коментирал. Не, че аз не го правя също. Естествено, и аз имах Коледен Фейсбук статус, но моят Фейсбук статус се състои в това да напиша весела Коледа на много езици, просто защото имам познати от различни държави. Вместо да си играя да измислям нещо, кой знае колко оригинално, аз така вече от няколко години така процитирам, пиша весела Коледа на няколко езика, за да могат всичките ми приятели от всички държави да се чувстват поздравени, не че те, нали, се съдират да ми преглеждат профила и да четат кой и как съм поздравила. Така. Другото, ето това е нещо, което мене вече много ме дразни. То ме дразни не само на Коледа, мен ме дразни на всякакви празници. Честно, хора не могат да го разберат това нещо. Значи за някакви празници, именни дни, Коледа, 8 март, 1 март, Великден, не знам си какво, се пускат едни много грозни, ама отвратително грозни колажи, които не знам кой ги прави, ама явно няма никакъв усет за красота, за естетика. Нали, не че аз имам, но нали, щом на мен ми е грозно, дето нямам кой знае какъв усет. Едни такива много грозно съчетани картинки с надписи, кичозни, скрящи цветове, отвратителни, нали, с някакви коледни пожелания или осмомартински, или които са там, нали, в случая са коледни, в които публикувате ги на стената си и хаквате на тая снимка, тагвате 50, 100, 200 от вашите приятели, един вид да ги поздравите. Тия грозни, отвратителни, кичозни снимки се появяват на стената на всичките ви тия приятели. Нали, за мен това е, да знам, изобщо не ми харесва. В смисъл такъв, ако толкова много искам да честя на някой, ще му честя персонално. Дали ще му напиша съобщение, ще му пратя смс или ще му се обадя, ще намеря начин. Ако искам да поздравя всички, ще си го напиша на стената, всички видят. Това тагване ми е изключително грозно, в смисъл такъв. Така или иначе на мен ми е ясно, че не съм ви от най-близките приятели, щом не сте ми се обадили лично да ми честите. Тагнали сте там да... Не се чувствам кой знае колко близка и кой знае колко поздравена, като го видя това тагване. В тая снимка са още 200 човека, които не познавам. И още както казах, наистина тия снимки са ми ужасно кичозни, грозни, ме дразнят и на 8 марта и на всички други празници, в които ме тагвате. Така че ако някой от моите фейсбук приятели... Моля ви се, не ме тагвайте повече по тези снимки, не ми харесват. Така.
Другото, което ни залива, то по-скоро ни залива в последните дни след Коледа, защото вече всички сме в очакване на посрещане на новата година. Това ето всички тези дали са разни приложения във Facebook, в които ви се пада какво ще ви очаква през следващата година 2015, което също е нормално, защото всеки в началото на новата година всеки това го вълнува, нали, какво ще му случва през следващата година, но просто виждам, че това редовно вече ни се появява на стената. Какво ви очаква през новата година? Очаквайте бебе, очаквайте нова къща, нова любовница, спечалба от тотото и така нататък. Пълно е с и тези приложения, естествено, като наближи края на годината, никнат като гъби, като изключим, като имаме предвид, че имунологичните си стоят, въобще така. Другото, което ни заля тази година е самата инициатива на Фейсбук с... Аз нямам спомен дали това са го правили миналата година, може би са го правили, аз не си спомням. Фейсбук приложението, което с ваши снимки прави нещо като обзор на цялата година. Снимки, които сте качвали през годината, ги събира в 10-15 снимки. Не знам по какъв начин са ги събирали, може би на случайен принцип, може би тези снимки, които са имали повече харесвания, повече коментари. Не видях мой познат, който в крайна сметка да не отиде на това приложение, да не сподели такова, не знам как се казва това нещо, нали, като някаква ретроспекция на годината ви, както да е то, това не е лошо, много е сладко такова, но просто ни залява от всякъде с такива. И другото нещо, което забелязвам, което може би го има и по другите празници, и от което на мен ми писна, са хейтерите. Значи, никога не мога да разбера хейтерите по празниците. Не мога да разбера света ли ви е крив, дразни ли ви, че хората се радват, че споделят. Значи, ако не искате да гледате коледни трапези, коледни украси, фирмени партита, как децата на комшията си отворили подаръците, ако не искате да гледате кичозните картички, значи, може би просто не е момента да ползвате Фейсбук по време на големи празници, може да ги игнорирате тия неща. Не знам защо трябва да хейтвате това, че някой се радва на празника. Да, прекалено е с всички снимки, с всички неща, които изброих по-горе, от които ви е писнало, но забелязах, че страшно много хора хейтват, нали, и пишат някакви такива негативни коментари и обвинения относно всички хора, които са публикували по-горе, някои от по-горе изброените от мен неща. Вие също влизате в една категория на нещата, които ни писват по Коледа, защото както и по Хелуин имаше 1000 такива хейтери, сега вие не сте единици. Не сте супер оригинални с това, че сте хейтнали, че другите са публикували нещо за празника. Вие сте също много и вие също по този начин търсите някакво внимание, някакъв начин да бъдете оригинални. Така че не сте кой знае колко по-различни от тези, които постваме до побъркване някакви тъпи коледни постове. Нали, вие също по някакъв начин приличате на нас, просто може би сте по-негативни, по-сърдити хора. Не знам. Сега не искам никой да обвинявам, вероятно аз съм имала доста хейтърски постове през Фейсбук съществуването си. Но просто наистина не го разбирам от празниците. Може би прекалено много обичам Коледа и всякакви други. Аз обичам въобще всякакви празници. Нали, щом е повод да се радваме, да се обличаме красиво, да си украсяваме, да си правим нещо за ядене. Аз го обичам, нали, какво да правиш. И така. Искам наистина да отбележа, че това моето не е хейтърски пост. Просто искам не е хейтърски влог. О, ужас. Искам наистина да отбележа кои са нещата, които забелязах, че просто валяха като из ведро по време на последните 10 дни преди и около и след Коледа. Но така или иначе аз наистина обичам много Коледа. Се радвам, че хората я празнуват и отбелязват. Дори ако дадени постове са само, сте ги направили и смятате дадени снимки само за Фейсбук, само за да дойде някой да ви лайкне, вие все пак по някакъв начин сте допринесли за коледната атмосфера, така че не ви обвинявам, че сте направили селфи до коледната пита или до елхата с играчки от стереопор или до дядо Коледа на центъра на града или че сте публикували някаква коледна ода, за да поздравите всички си приятели. Напротив, радвам ви се, просто правя едно обобщение. Моят опит да бъда кратка въобще не ми се получи, сина ми се сърди и така, че мисля да приключвам вече с този влог. Забелязвам, че не става толкова смешен, колкото предния, но все пак се надявам се да ви хареса.
И така, този път вече наистина следващия ми влог ще бъде най-вероятно след празниците. Пожелавам ви весело посрещане на 2015, в случай, че успея да си кача клипа преди 31 декември 2015. Ако не, надявам се да сте я посрещнали весело, така или иначе. Ами, това от мен. Чао и до скоро!